Господин Червен, имате ли въпроси? Искам преди да започнем да ви науча да играем индийски танци, понеже говорите за Индия. Елате тук да ви покажа как се танцува. Заповядайте. Ако се излагаме да седнеш. Не, съвсем маличко. Все малко ще се изложим. Малко, така. Да. Значи, с едната ръка завинтваме кружка. Да. Така. Да. С другата ръка забърсваме прах. С третата гоним куче. Коя трета, бе? Това е крак. С крака, да. Така. И сега се едно ни се ходи до тоалетна. Дай музика, бе. Дайте музика да го Дай музика, бе. Ето. Пустапат. О, това е някакво диско, бе, Евгений. За пръв път ви да се изложи. Това индийско диско ли е? Индийско диско. Извинявай, че се намеси господин Червен. Заповядайте.